Привет, прекрасни! Добре дошли в моя канал. Лятото отмина толкова бързо, нали? Есенно-зимния сезон настъпва вече с доста бързи крачки. И ще трябва вече, даже би трябвало вече да сте започнали да подготвят организма си, по-скоро имунната система за този период, за да може нашият организъм да се справи с есенно-зимните разположения много по-лесно. Даже ако започнем на време да прилагаме етеричните масла и някои други нещица, разбира се, може и изобщо да не стигнем до тях. Така че, ако не сте започнали, започвайте още от сега. Днес ще ви дам една комбинация за задна хрема. Може би повечето от вас знаят какво е задна хрема. Вместо слъстта да излиза през ноздрите, така видимо, тя се стича назад към гърлото и е доста неприятно. Може да предизвика кашлица, дразнене, усещане на бучка в гърлото. Също така може да доведе и до болки в ушите, а при дечицата даже и до гадене, което хич не е приятно. Аз съм Елена Пиер, сертифициран ароматерапевт и с радост ще споделям с вас моят опит и знания. Днес темата ще е за задната хрема. Ще ви кажа тази комбинация, как може да я използвате. И да започваме. Първият начин, който аз много обичам, това е инхалерчето за нос. Извинявам се. Не инхалатор. В инхалатор етерични масла не се капят. Инхалерче за нос. Трябваше да го отворя. Вътре има памуче за тези, които не са чували, не са виждали. Да, спуснах капачката, няма нищо. Това е живото предаване, ако мога така да се изразя. Ето това е тампончето, на което се капят етеричните масла. След това се слага вътре, запушва се с капачката, която падна. И след това се запушва едната ноздра и смъркаме с другата. Това правим и от другата страна. Инхалер може да се използва не само за хрема, но и за много други неразположения, емоционални и физически, разбира се. Така, да видим сега каква е комбинацията. Сибирска ела, бленда на Зотера Зенгест. Този бленд е специално създаден за храносмилателната система, но маслцата, които са вътре, са уникални също и за горната дихателна система. Много често се използва, аз мога да кажа, винаги го има, когато имаме хрема и запушен нос. Така, другото масълце е кедрово дърво и четвъртото масълце е лютива мента. Ако използвате комбинациите за дечица, сложете сладка мента. Лютивата мента може да се използва над 6 годишна възраст. Но ако пък нямате сладка мента, може да сложите от тази, но в много по-малка концентрация. Така, за възрастни аз слагам между 3 и 4 капки от етерично масло на инхалера. За дечицата вече зависи от възрастта, както за по-възрастните хора и за бременните жени също много зависи от здравословното състояние, от възрастта. Също така има масла, които те не се използват при деца, при възрастни, при бременни жени, така че това вече се консултирайте с човека, който ви помага за използването на етеричните масла. Ако нямате такъв и никога не сте използвали етерични масла, искате да опитате нещо по-различно от природата, пишете ми. С радост ще обсъдим какво ви е необходимо на вас и на вашето семейство. И разбира се, ще действаме.
Да, както казах, за дечица капките не са същите, както за възрастните. Другият начин, това е рулонче. Ако нямате рулонче, ето той е с едно топченце, просто е много лесно за нанасене и удобно за носене, както инхалера също. Инхалера може в джоба да си го сложите, рулончето също. Вземете просто едно малко бурканче, сложете малко кокосово масло, примерно, вътре и сложете от 4 етерични масла. За възрастни на 10 мл базово масло, сусамово, кокосово, авокадово, каквото имате вкъщи. Даже може и зехтин, ако не ви пречи. На 10 мл базово масло се слагат за превенция 20 капки. Ако вече настъпи така симптома, вече започва да се изразява или усетите, че има задна хрема, може да сложите и 30 капки. Това е за възрастни, пак уточнявам. И третият начин е дифузера. Дифузера е задължителен за всяка къща и се използва целогодишно сутрин, обед, вечер, нощ, преди през нощта. Разбира се, вече с различни етерични масла, според нашите нужди, но специално за задната хрема, тези 4 може спокойно да си ги пуснете в дифузера. Няма никакъв проблем. Другото, което е, тази комбинация също ще помогне, освен за задната хрема, тя ще помогне за ако има болки в главата, за самата тежест, тук, която се получава в челото, в синусите. Така че, мили хора, комбинацията наистина действа, наистина е изпробвана и ви гарантирам, че ще ви помогне. Но пък, случайно, ако няма ефект върху вас, разбира се, свържете се с човека, който ви помага, както казах, за употребата на етеричните масла, за да ви смени някой от масълцето, някой от маслата и да намерите точната комбинация за вас. Както казах, ако нямате ароматерапевт личен, просто ми пишете. Другото нещо, което е много важно, както знаем, нашият микробиом е много важен за нашата имунна система и когато нашият микробиом не е в баланс, ако мога така да кажа, имунната система също не е окей. Затова задължително пробиотик, витамини и минерали. Всеки има нужда, защото в днешно време колкото и зеленчуци и плодове да консумираме, знаете качеството, знаете, няма да обяснявам, не можем да си набавяме необходимите за нашето тяло, за нашият организъм. Значи пробиотик задължително и витаминчета. За децата абсолютно същото. Пробиотик, качествен пробиотик, хора, не си давайте парите на вятъра, качествен пробиотик и качествени детски мултивитамини. Ако не знаете какви, ако не знаете как да избирате, ще ви дам, ще ви помогна и за тях, разбира се, както и с масълцата. Няма да, как да кажа, няма да повтарям всеки път. Аз използвам продуктите на доTERRA, но всеки е свободен да избира за себе си. Ако пък това, което изберете, не действа и не ви помага, пишете ми, ще изберем от продуктите на доTERRA. Мисля, че това беше от мен. Ако имате въпроси, пишете ми. В описанието на видеото ще оставя за по-любознателните ефектите върху задната хрема на всяко едно от маслата. Ще оставя също линк към Facebook страницата ми, за да може да свържете с мен, имейл адрес, ще оставя линк, който иска да си вземе час за безплатна консултация, но може просто да ми пишете и ще оставя линк, за да си вземете точно тези 4 масълца.
разбира се, с промокод, както е модерно сега да се казва, 25% отстъпка до животен, докато съществува доTERRA. Линка ще е за България. Ако живеете в друга държава, просто ми пишете. Споделете видеото с близки и познати, да сме полезни на повече хора. Дайте едно сърчице, едно палче, за да ме подкрепите. Абонирайте се за канала, ако все още не сте, защото така предвиждала съм да направим една серия точно за есенно-зимния сезон и за неразположенията. Така че абонирайте се за канала, ако не сте, за да не изпуснете следващите видеа. Това е прекрасни, грижете се за себе си, започвайте с подготовката още от сега, не чакайте последния момент. Целувки и до скоро!